Здравейте! Днес е неделя и като всяка такава се запътваме на ново пътешествие. Днешната дестинация е връх Богдан, най-високият връх в Средна гора с височина 1604 метра. Първата ни спирка обаче преди това е нашият клуб за здравословни и протеинови напитки и десерти в град Хасково, където си направихме 3 протеинови шейка за закуска, перфектни преди 4-часовия ни преход, който ни предстои. Това е пътеката, по която се тръгва. Преди това направихме лека загрявка и тренировка, която ще видите в следващото видео. Маршрутът до върха не е труден и не е стръмен. Стигнахме върха, направихме си медитация горе, като той представлява малка полянка, която е заобиколена от дървета и това пречи да се открие гледка от върха. Гледките са по маршрута към него. Направихме си експеримент за търсене на вода с багета. В случая това е дървена пръчка с такава форма. Идеята е, че докато вървиш и я държиш, там където има вода, тя ще започне да се издига, както при нас. След като слезнахме от върха, посетихме Копривщица, разходихме се и хапнахме за кратко, тъй като сме посещавали града многократно.
И вече е време да поемем към вкъщи.